Здравейте, скъпи приятели, аз съм Виктория Симеонова. В продължение на години ви показвахме финансова пирамида, ощетила хора с милиони, да си припомним. Много смело и много глупости ми продължаваш да ми пишеш. Ти внимавай какви теми ги говориш, защото не съм ти казал нищо и просто ще бъде смачкан. Основните лица в схемата бяха арестувани, месеци по-късно бяха и пуснати, а на хоризонта изгря нова компания от същата схема. Сметката е на Нью-Йоркската фондова борса, оттам той се нареди парите за дяловете, за да може да влезе в борда. Най-после дойде време и за първото заседание по делото, да видим какво ще се случи. Е, какво толкова да се случи? Един час специализирания съд откриваше, че е призовал само част от засегнащите като свидетели. Адвокатите на обвиняемите информираха, че не са получили обвинителния акт. След като стана ясно, че делото се отлага чак за средата на юни, да се опитаме да се срещнем с някои от основните лица в схемата. Гледайте! Димолов, радвам се най-после да се видим. Поздрави от господарите. Как сте? Как се чувствате, когато правосъдието най-после сякаш се опитва да проработи? Чуем ли вашия коментар за всички тези години? Не. Не ви ли е наудобно да си лягате вечер, знаеки колко човешки съдби в момента чакат правосъдие? Защо трябва да му е неудобно? Няма ли защо да му е неудобно? Според мен не. Какво означават цифрите в тефтера? В кой тефтер? Тефтера на господин Мулов, който е сред чизейските доказателства. Тефтер с такива цифри. Вие сега ще кажете, че абсолютно нищо не знаете. Какво означават цифрите и защо според вас вашия клиент беше задържан преди толкова време? Беше задържан, може да ви отговори този, който го е задържал. Касае се за група за извършване на финансови измами, но освен това и група, чиято цел е извършване и на пране на пари. Знаете ли колко хора дори няма да доживеят, да видят справедливост по своите казуси? Здравейте, да, слушам ви, кои сте вие всъщност? Ами да се запознаем. От коя медиа сте? Краймс Беге, да позная. Рязко получих дежавю. Кой сте всъщност и какви сте? Краймс Беге. Каква роля сте тук в момента? В ролята на това, че вие в момента извършвате психически рекет. Кой ви сме? Днес да сте тук? Тук сме заради хората, които се обърнаха към нас многократно. Много хора ми също се обърнаха доста хора и към нас. Така, слушаме. Обаче те говорят лоши неща за вас. Какво говорят за мен? За вас точно. Говорят, че доста пари взимате на час. Какво взимам на час? Час, 60 лева, това познато ли вие? Това ми е познато от едни обяви, които бяха разлепени пред офиса на финансовата пирамида, които обяви нямат нищо общо с истината. Вижте сега. Не съм разлепил абсолютно нищо. Аз съм тук да представя казус, който следим от години. Вие какво представяте? Ние също представяме доста казус. Кой ви изпрати вас? А вас кой ви изпрати? Кой ви плати да сте тук? Може ли кажете? Аз работя в медиа. Работата ми като журналист е да следя казусите. Моля! Даже не една, две дипломи ми купи. Ей, така! Да има. С коя медиа сте? Така, не мога да ви кажа от коя медиа съм, вие сама ще как може да срамувате ли се да кажете от коя медиа? Не се срамувам, вие се срамувате явно да кажете от вашите 60 лева на час. Знаете ли, че мога да ви съдя за клевета? Може да ме съдите, заповядайте в момента. Мошенници! Измамници! Посъд! Какво ме потигате, хора? Може ли ми кажете? Я видим кого съм рекетирал. Искам списък. Вие знаете и също така и шефът над вас. Значи, ето това, скъпи приятели, да видите как медия, която дори се срамува, медия, която се срамува да си каже името, идва да говори за рекет. От кого се учите така? Да не би случайно колегите от Краймс БГ да ви учат? А, така, от кого? Ами, не знам от кой аз. О, ние добре знаем от кого се учите. В ролята на това, че вие в момента извършвате психически рекет. А, така, от кого? Ами, не знам. Ако някой от вас разпознава тези две лица, сигнализирайте и на господари.com или на лични съобщения във Facebook. Ескъв, приятели, както видяхте, втори път ставаме мишена на анонимна медиа. Кой ли я е изпратил? Продължаваме да следим темата с финансовата пирамида. Вие продължавайте да сигнализирате само на господари.com и на телефон звезда 43 за всякакви злоупотреби, измами и корупция. За господарите, аз съм Виктория Смеон.